Гостаме в студиото доцент Виктор Йоцов, икономист от Българската академия на науките, университетски преподавател е тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Българската академия на науките, Института за икономически изследвания, с едно изследване за макроекономическите последствия у нас в контекста на борбата с COVID-19 и предприетите мерки, които в малка или в голяма степен ще засегнат икономическото развитие на страната. Разглеждате три сценария с определена вероятност и степен на удар върху икономиката, нали така? Точно така. Кои са основните изводи, които може да изведем пред скоба? Може с няколко думи да споделите и за трите сценария. Добре, нека да започна с това, че това изследване е част от процедурата на годишния доклад, който института от години наред изготвя. Доклад, в който даваме оценка на икономическо състояние, заедно с краткосрочна перспектива. Предвид на събитията от последните два месеца, решихме, че може би ще е полезно този път да разделиме на две нещата, т.е. да излеземе с една прогноза в три варианта до края на годината, а останалата част от доклада, където ще бъде анализа на предходната година, заедно с средносрочната прогноза, ще остане за другия месец, както по традиция през май месец го представяме. Сега по отношение на тази прогноза. Значи да се правят прогнози винаги е трудно, особено в такива сега, да, условия, когато неизвестите са толкова много. Това си е едно голямо предизвикателство. Конкретните цифри, които са в прогнозата, в никакъв случай не трябва да се разглеждат като заковани. Това е по-скоро някакви тенденции, които искаме да очертаем. А какви са те? Значи първо тръгнем от проблема. Проблема е в това, че ние нямаме възможност на този етап да отделиме болните и тези, които са вирусоносители от здравите хора. Ако имахме тази възможност, нещата щяха да са лесни, едните ги изолираме веднага, другите си продължават нормалния живот, нямаше да има тази възможност. Нямаше да има такъв икономически удар. Да, нужда от мерки. Разбира се. Сега, другото е, че този вирус се оказва, че бързо се разпространява, което може да доведе до сериозен натиск върху здравната система. Именно поради тази причина се налагат мерки. При липсата на такива масови скрининги, с които да разделим болните от здравите, очевидно се налага мярката социална изолация. Тази мярка води до това, че голяма част от сектора, занимаващ се с производство, е силно засегната. Да не говорим за туризъм, за транспорт, за магазини, за много сектори са засегнати, защото те просто не могат да изпълняват своите дейности. Това, разбира се, поражда шок върху предлагането, който, ако не се по някакъв начин предотврати или поне смекчи с някакви мерки, ще веде веднага до последващ шок върху търсенето, с отново обратен ефект върху предлагането и това може да се превърне в един омагьосен кръг. Което може да доведе до много сериозни икономически последствия, да много сериозна безработица. Не за рецесия, ами да говорим вече за депресия. Има поне последния месец чета се възможни сценарии глобални за отделни страни. Има и наистина доста апокалиптични варианти с спадове от порядъка на 10%, с много сериозни последици. Та ние се опитахме да направим едно такова изследване, да видим какво може да очакваме. Сега, как да разграничим сценариите? Няколко са критерията. Първият критерий е по отношение на колко продължително ще бъде тази социална изолация. Това сякаш е ключово. Това е ключово, но не е единствено. Разбира се, че е ключово, но в крайна сметка, тъй като ние не живееме в автархия, ние не сме сами със себе си, ние живееме в точно един обратното глобализиран свят. Особено в България, да. Външният шок не можем да го пренебрегнем. Ние сме отворени, това са банални неща, но малко отворена економика силно зависима от външно търсене. Т.е. това, което става от нас, има страни, в които то е дори още по-лошо. За съжаление, тези страни, визирам специално Италия, те са важни наши търговски партньори. Да не кажем едни от най-важните. Разбира се. Т.е. ние може със сигурност да очакваме шок и по отношение на спад, сериозен спад във външното търсене. Трето, което е доста сериозно и е така, може би, интересно за този тип
криза, който в момента се задава, е, че в нейната основа стои човешкият фактор. Това не е обикновена криза, която засяга обикновено търсенето и тогава се намесва държавата с различен микс от фискални и монетарни следства, подпомага търсенето, за да намали отрицателните ефекти на кризата. Този тип кризи предлагането не е засегнато, поне не на първи етап. Нали? А сега точно това виждаме. То тръгва от реалния сектор. Слава Богу, финансовия сектор след кризата е доста капитализиран. Нямаме там на този етап никакви проблеми. Но това удря реалния сектор и особено някои сектори, в които човешкият фактор е водещия. Такива са, както вече казах, туризъм, ресторантьорство, транспорт, търговия. Общо взето доста отрасли, които сумарно може би съставляват едно 30, ако не и повече процента от брутния вътрешен продукт, които ще бъдат засегнати. Ако може така да направим едно много бързо сравнение, унагледяване за нашите зрители, които не са толкова в икономическата материя. Според първия сценарий, епидемията, пикът ще настъпи в средата на май и се очаква спад на брутния вътрешен продукт от 2,4%. При 20% възможност. При втория сценарий, при 60% възможност, се предвижда пикът да е средата на юни, средата на юли и спад на БВП от 4,3%. И най-негативният трети сценарий, ако епидемията пикът достигне чак през средата на август, тогава се очаква спад от 5,7% на брутния вътрешен продукт. Веднага искам да обединим темата, свързана с това. Видяхме, че актуализацията на бюджета от страна на Министерството на финансите, прогнозата там за най-негативния сценарий беше спад на брутния вътрешен продукт от 3%. Тоест... Те нямат сценарий. Прогнозата, да, най-негативният вариант е 3%, което при вас е по-скоро най-оптимистичният сценарий. Да. Какво може да го... Сега, на какво искам може едно... да дадем това? В крайна сметка важно е тази насока. Едно уточнение искам да веднага да направя. Първо, по отношение на пика. Сега ние сме го направили това в нашия материал, изведено, но очевидно, понеже е подчертан, то не му се обръща толкова внимание. Това, което ние използваме, нас не ни интересува точно кога е пика, нито колко са точно броя на заразените, тъй като ние не сме медици, не сме хора, които се занимават с епидемиология. Нас ни интересува по-скоро продължителността. Тези графики, които са там, са по-скоро за унагледяване на колко дълъг е срока. Тоест, това ни интересува, защото виждате в графиката, пише 2 месеца такива сериозни мерки на ограничение. Въведени от средата на март, това отива до към средата на май. Тоест, това имаме предвид ние продължителността на мерките, а не точно пика дали е края на април, защото това са общо взето тези сирозните модели, които наистина се занимават сирон с това. Но то продължаването на мерките все пак са скачени така, с продължаване. Разбира се, но нали, не е важно кога точно настъпва. Важно е какви са допусканията. Всеки модел работи по следния начин. Изчислени са параметри, имаш ендогенни, екзогенни, променливи и вече вкарваш допусканията. Точно там вече влизат тези допускания. Колко ще бъде продължителна, какъв ще е шока отвънка, колко, примерно, от заетите може да очакваме да бъдат уволнени. Това са основните неща, по които се различават трите сценарии. В този първия сценарий, който сме разгледали, очакваме към края на април, началото на май някъде да затихне вече тази криза, така че второто полугодие на годината да бъде нормално или ако не е нормално, поне да е близко да нормално. Да почне да се възстановяваме. Тогава вече негативните ефекти ще бъдат основно съсредоточени във второто три месеца и много малко в първо. Там имаме от месец март само малко, 2 седмици, примерно, които са засегнати. Но този вариант е малко вероятен или по-скоро, хайде да не казвам малко, а 20%. Този вариант всички се молиме да е... Дано. Всички се молим, разбира се, да е той. Но следейки, нали, какво става и по другите страни, как мерките не се отлагат, как още казват, че пика не е достигнал, още не сме го достигнали, ни кара да си мислиме, че този вариант, за съжаление, е с по-малка вероятност, отколкото варианта, който е с по-дълго. Сега, тук трябва да сложим едно уточнение. Пак се извинявам, че ще навляза в медицинска малко тема, която въобще не ми е позната, но все пак се запознахме последните седмици. Неволята, да. Сега, оказва се, че колкото по-стриктни са мерките за социална дистанция,
толкова повече се отлага във времето постигането на този обществен имунитет, който ни е важен. Тоест, за да се преборим окончателно с вируса, се счита, че трябва около 60% от населението да го е се срещало с него. Трябва да уточните обаче, казвате ли, че трябва да паднат мерките веднага? Така, сега, ние това, което казваме, не да паднат, а да има някаква цикличност в тях. Тоест, да има периоди, в които да се разхлабват малко, когато имаме намаляване, и евентуално отново да се дигат, когато виждаме, че има отново някакъв растеж. За това говорим и това не е наша измислица. Това е един подход, който ще се прилага и мисля, че започва да се прилага. Вече четох, че в Дания учениците започват да се връщат, в Германия обмислят да се отпаднат. Да, все още обмислят в Германия. Обмислят да се отпаднат. Тоест, във втория вариант ние очакваме по-скоро това. Едно удължаване на тези мерки с някаква цикличност, която да бъде захлабването, но така или иначе ще продължат поне 4 месеца в този вариант, ще продължат тези икономически мерки. Шока ще бъде по-дълъг. Държавата и нейната намеса също поляризирани мнения. Някои казват, че в крайна сметка държавата не трябва да се меси, други пък казват, напротив, трябва много повече, отколкото сегашните мерки се виждат, гледайки като процент към БВП какви са средствата. Страни като Германия дават най-много в колосални размери. Да. Тук каква е ситуацията според вашето експертно мнение? Ами, в материала ние сме предложили един доста обширен обзор на мерките, които се приемат в основни страни, които са системно важни. Това са Китай и САЩ. Голяма част от европейските страни, които са наш основен търговски партньор. Веднага ще кажа, може ли да се сравняваме с тях обаче? Ами с някои страни можем, дори сме по-добре. Има страни като примерно Германия и Австрия, с които не може да се сравняваме. Пак сме някъде по средата. Сега, този въпрос, колкото и простичък да звучи, как оценявате на правителството действията, отговорът му не е толкова сложен, защото трябва да има някакви, не е толкова прост, защото трябва да има някакви критерии, по които да го сравняваме. Значи критерии, колко навремени са мерките, колко дълбоки са мерките, какъв е обхвата на засегнати, с колко сме се справили с заетостта. Това са все тази система от критерии, които ни помагат да отговорим на въпроса как се справя правителството. Общо взето се справя добре. Това ще значи, да кажа. Общо оценка към момент. Общо взето към момента е, че правителството се справя добре. Тоест, мерките бяха въведени доста бързо. Имаме една специална графика, едно изследване да се види, една връзка много интересна, че колкото са забавени мерките между първия регистриран случай и въвеждането на тези мерки, толкова повече по-тежка е после кризата. Това особено се вижда отчетливо в Италия, в Испания. Това може да се види много хубаво. При нас мерките са въведени добре. Сега, по отношение вече на мерките икономическите, не, защото това са медицинските мерки. Икономическите мерки, те са в две насоки. Първата вълна на защита е да можем колкото се можем да подпомагаме бизнеса, така че той да не уволнява работи. С надеждата, това е мярка тип купуване на време. С надеждата, че през това време ще се пребориме, ще срещнеме, дай Боже да се намери и лекарство, да не се уволняват тези хора. Буквално, да не излизат от пазара на труда. За съжаление, излизаме от времето. Буквално на финала все пак нещо от тук насетне допълнително като препорък да се направи. Препоръките, те са по-скоро във вариантите вече песимистичните, в които нещата се протакват и се усложняват нещата. Значи на този, ако се осъществи този първи сценарий, аз мисля, че мерките са адекватни и дори този бюджет, актуализацията, ще бъде достатъчна. Но ако се мине към втори и трети, особено пък при трети вариант, със сигурност има нужда от нова актуализация. Тогава може би да се помисли за още по-сериозни мерки. Може да се мисли вече и за задължителните резерви. БНБ-та или иначе няма много инструменти, с които да въздейства, но може да се прибегне един към този инструмент. Може да се помисли, дано не се стига до там, но за някакво използване на депозита на банково управление. Разбира се, при запазване на правилата на паричния съвет, но и тези пари по някакъв начин, ако се стигне до много тежки варианти, може и това. Просто ги нахвърлям идеи да си имат предвид. На този етап важно е да мислим негативно, пък
да сме подготвени, да сме както подготвени. Се казва. Може би и някои законодателни мерки, тъй като знаете, в закона за публичните финанси има ограничение за разходите до 40%. Може да се наложи тези разходи да се надхвърлят, да са над 40% от брутния вътрешен продукт. Не трябва да влизаме в противоречие с закона. Трябва да се помисли как там. Има няколко неща. Може да се помисли за това правило 60 на 40, доколко да е държавата. Дали да искаме обязателно да от бизнеса 40. Дали... Не, просто да се отпадне това изискване да е 40, за... както е в Германия и в Австрия. Там няма изискване за много благодаря. Бизнес. Доцент Виктор Йоцов, плюс-минус. Да видим